Здравейте, добре дошли. Започваме следващия епизод с интересни гости. Естествено, темата е бодибилдинг. Има ли почва в нас и в нашето бъдеще, настояще и минало. Естествено, гостът е интересен, но той е в, как да кажа, е едно междинно звено между по-старата генерация, по-старите състезатели и новата генерация от по-младите, които почнаха да експериментират повече и да пробват и върху себе си, и върху свои състезатели различни методики, начини на обезводняване, подобряване на формата, визията, за да се стигне до желаната състезателна кондиция и да стигнем върха, естествено, мистър Олимпия. Това е човек, който е бил зад сцената на доста състезания и има пръза в подготовката на доста елитни наши състезатели във времето. С удоволствие искам да ви представя Недик Недев. Благодаря за поканата и добре заварил. Добре дошъл. Да. Много се радвам. По принцип, с всички състезатели, бивши, настоящи, бъдещи дори, искам да направим, нали, подобен формат с такъв разговор. Дойде и времето, то не че имам някаква класация, но много исках да направим нещо с тебе, понеже първо, че ти си точно това междинното звено, което от по-старата, колко по-старата ти всъщност си 90 и някоя година в бодибилдинга? 1900 или 80 и някоя? 88. А, така. Значи 87 година първо състезание такова е джуниор. За кадети? Да, лекоатлет и... Лекоатлет. Да. И ме подлугаха там и казват, сега ще ни е бански, това в Южна Америка живее тогава. Е, викам, айде, бял. Там като си бял е, нали, без да се обижда някой. Да, да, да. Като си бял, си заможен, като не, си от простолюдито, така се казва. И се откроява. Там така пуснах се, разбира се, нищо, защото аз колкото имах с този спорт. И така започна всичко. Не грабна ме. 87-ма. 87, значи много, много, много давно, още при пирамидите. Малко станахме. Но така, и така се започна всичко. Тогава много тъбо, нали, като се върнах в България. Никаква информация. Всеки прави нещо. Тези, където знаят, не казват. Нищо не казват. Те не бяха много и се знаеха, да, нали, по имена. Но беше много скъдно и трябваше всичко върху себе си. Да... Можеш и да питиш го, може ли да вземеш това, това да биеш, това да сложиш. Само се дигат рамене. Усмивчици, така, да, в единия ъгъл на устата само. Все едно, кой знае, кой може говоря за елементарни неща, не за вече за някакви по-сериозни. Идеш, пиеш, пробваш, тренираш като луд, всеки ден, обемни, огромни тренировки, песни кафе-вект, разбира се, спише на масто. Защото не знае, не е обемни, какво ще кажат обемни? Това ми примерно... обемни като в часове. Да, понеже, нали, в Арнолд, нали, го казва, че той работил, после тренирал по 2 часа в фитнеса. Цяло тяло, какво ли не е там, има митове и легенди. Горе-долу, таки сплити имаше, нали, не чак толкова, нали, модерно и горе-долу, наблягаш на такива базови пари. Значи това първите години, което аз винаги съм казал, дори да тръгнеш от някъде, минаваш. Ти тогава на каква възраст си бил? На 16. 16? На първо 17, 17. И то в леката атлетки има много штанга, но, нали, е, штанга е различна. Говорим, но не, нали, такива уреди. Нямаше, беше по-скъдно. Но пак сега като... Добре, че тази тема си говорим с теб, връщам много години назад и сега виждам тук от последните години, че влезна това, нали, като методики, като, нали, примерно учил Милев, да, по стадионите, тия тренировки с гуми, с това,
Нас много ни караха. Кондиционни неща. Да, кондиционни, нали, и са като върнеш. Да, бе, те ластите ги ползват от много време и то в доста спортове. Да, с въжета, върваш гума, да. Правиш. А такива неща, които са съвсем нормални за тогава, от нямането, защото то сега дори да го има, си е доста голяма хамология да помъкнеш, нали, примерно. Такива въжета на стена, такива неща. Оборудването е, да. Един иска да тича, друг иска такова, ти пречиш тази гума, да си вържиш да тичиш, примерно, то не е точно. Нали. Има, то пак има различни варианти на съпротивление, които ползваш. Да, и с ластика, конкретни движения. Зависи къде ти е в леката атлетика, специално къде ти е по-трудно, нали, при старта ли ти е след това, като изправиш вече тялото ли там. Експлозивност. Има различни неща. И тогава това въобще нямаше как да го сравниш с, нали, че се доближава такова нещо, но вече в годините чекаш леки умни неща за тогава как. Нали? Нали, но като се профилира тогава, като се профилираш нещо, това се правиш. Когато има залата, това е. Аз 91-ва година в Кра, Стари Василолевски стадион националния, през сектор Г се влизаше в дясно, имаше две зали. Едната беше за леката центика, втората беше за штангите. Те бяха една до друга. И не знам как се уредих точно да отварям залата за лека атлетика. Всеки делничен ден, 6:30 сутринта, този, който е, как се казва, економа, или как да го кажем на стадиона. Домакина на стадиона. Идваше, дава ми 3 кучана с билети по 40 сутинки, беше тогава входа за свободната тренировка от 7 до 12 на обяд. Може се така полза, да, за любители, който иска да правят. Значи отивам 6:30 да отварям залата, 50 човека пред вратата. Възрастни. Такива и по-на години, толкова млади нямаше, да, мисля, много ранна възраст. И над 25-6. А какво е било оборудването на тази зала? Сега ще обясня. 4 лежанки от тия старите, да, се повдигаше, нали, да, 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 големите куки. 3 стойки до за клек. Клякане. Един гладиатор, който пише се гладиатор на него. Точно какво е, как е, не мога да ти кажа. От 4-те страни, 10-15 олимпийски штанги, дискове всякакви, една гира от 16, подъвка от 16 и от 32 по една. И 7-8 гири заварени, не знаеш колко кила са, една с една няма. Коя е свободна, взимаш. Такива да се редуваме, да ти разкачам, да го няма. Има 50-60 кила на штангата, ти си, аз съм заиграл. Абе, няма кой да ти чака. Матки юнаци имаше, толкова интересен човек. Аз 400 билета, нали, 4 куча, за 5 дена. И после лапам по 40 стотинки на ход, нали, ти си отиваш с 60-70 лева на ден, за 3 часа. На ден тогава се едно сега с 70 евро. Половин заплата, бе. Говориш. Да. И нямаше проблем. С едно сега ти иска, не, не, един лев. Кой няма ти даде един лев? И то поне 4 стотинки, той ти даде 50, аз към нямам 10. Да. Keep the change. Те ли как? И там съм виждал какви ли не юнаци, какви ли не неща. Даже като вече приключвах към 12, идваха лекоатлети, ма те е сериозно там. Да, вече състезател. Тези, където не искам да ти обяснявам, че е за хвост. И съм остал, пускахме, нали, да гледам. Направо съм се удивлявал мъже, жени, какво правят тогава. В смисъл, много сериозни тренировки, само клякане и такива подсколци, ама без отлепа, само, нали, на пръсти. Експлозивни. С по 200-200 нещо, жени. Или за време, за всичките ми на хронометър, дига е. Да, и почва. И почва. Кой може, кой не може, за минута. А ако не... Една минута си е много, с 200 кила на гърба. Това е много време. И доста интересни неща, които ти си мисля, че няма нищо общо това, но гледаш... Ей, но жега съм гръб, без да нямам, нали, да казвам нещо, но...
що отивам обръзце, то тая не е това, но като не е смисъл. Какво успя да имплементираш от тези тренировки в, след това в културизма, така да се каже? Сега не съм правил подскочен. Е, това е ясно. Неща. Много клек, много клек и полуклек, много. Значи, за мен една тренировка протичаше 10 серии, 15 правих пълен клек. Зависи вече, няма да се да влизам в подробности. 10-15 серии преден клек. Да, не, не. Кляка не додолу, нали? Преден клек. По-нога с времето го включих тогава, не го правих преди години. Пълен клек, 10-15 серии, като таки, то сега са вече загряващи и работни, тогава си беше всичко работно, таки загряващи и първата серия, това се води загряване. Поне тогава. Да. И с каквото свършиш на да клякаш, това почваш полуклек. Нагоре пирамидата. Да, само че не е ниска бейх или да, каквото имаш там, още 15 серии. А и повторението какво? 6. Шестици. Значи, паднеш и на 4, все едно не си е право, задраскваш. Едни тефтери тогава, едни хищчета, едни кръкчета. Ама за тогава и си беше окей, защото ти като имаш толкова много серии, повярвай ми, че след 9-10 не знаеш коя е. 10 ли е? Да. Иначе, ако не е, да задраскаш стари хищчета, да, направо ти се губят. И... Добре, 30 серии клек. Да. 15 цяло и 15 да, полуклек. Абсолютно. Цели и той, 5-6. Нали, в серия. И след това продължаваш ли с друго упражнение? Ами... Спринтове? Не. Подскоци? Спринтове, чак. Те краката за ти като сте напълни с цимент. Абсурд, ти не можеш да се наведеш. Ма изчакаш малко така. Ако евентуално има такъв лек екстензия, така от да, старите, където много-много не ти се ходи, защото то е едно дърво изядено. Да, да, то убива отдолу и... на краката, той долу. Да, право не знаеш отпред... какво се случва с теми мама, викаш, нали? Трябва да се направи. Пак по същия начин назад. Пак същия този ръб ти влиза в колената, ама тогава викаш майната му на ръба. И пак 15 серии? Не, 5-6 серии. В смисъл, ако имаше нещо какво да правиш, да, отцан, за тогава си беше така ние. Но тогава леко му пръсна Стоил, си запознах с него. Малко по-на... Същи тия години на морето на Елените имаше една стая с една штанга, една лежанка на кетлер. И гледам го, това пич носи една врата, обикновена шперпатова врата. Както във фитнеса, така и във къщи, основният проблем е с чистенето. Но аз този проблем съм го решил, освен че чисти, и мие. Това е iRobot от Technomix. Идеалният помощник във къщи. Посетете сайта на Technomix и разгледайте всички варианти от домашни роботи. А сега да се връщаме към видеото. Ай, как дай едно рамо. Какво? Да махнем дръжките, да изчистиме. Да оголиме вратата. И, добре, оголваме. И казва, сега виж, имаш и колен, викам имам, нали за клякане. И слагам аз колена. И самата врата я слагам под наклон на една стена там в стаята. И малък лост от дескава с тия на кетър. Да, тези диск, примерно 50 кила, 60 таван, може да намериме. Аз му дигам и му слагам отзад така леко на отпуснат колан. И той се опира на вратата и правиме хакен машина. Смисъл. Само ди, не, правили сме, той не клякаме с него, полуклеци и вече не ни е достатъчно това нещо, не е как трябва. Ние не знаем на кой свят сме, ама нали. И хакен машина. Човек, викам, гледай за тогава с какви неща, какво мога да измислиш. И наистина много се тренираш и така измисляш. Какви ли нещо роди. Интересно беше, защото нямаше. Са пак е интересно, но има твърде много. И се разводняват нещата за мене, поне. Ми... А,
от толкова много има, не? Даже понеже толкова много информация, че ти знаеш, че от толкова много става дезинформация. Ами то и това, ама и другото е, че пък няма от този хъс в хората. Да, много чудесно. Има много трениращи, нали? Има залите, айде, тя, накажем, че те всички федерации успяха да ангажират повече състезатели, но пък няма го този дух чак толкова по фитнесите и състезателни, и повече зор да се дава по време на тренировки. Всички гледат по-малко точно да тренират, да не, да не претренират случайно. Не им се тренира, както беше, как ти кажа, тренират, ама не с това. Аз така поне го забравям. Да. И не знам на какво се дължи това. Може би твърде много зали станаха и не мога да да видиш толкова много на едно место или няколко, ти може да не го фанеш в твоя диапазон. И не знам, но има си живот. Тренираш, ще има доста. Каква? А ти следиш състезателния културизъм от както си започнал, предполагам. Как ще коментираш в момента състезателите и нивото на бодибилдинга в Мистър Олимпия, световен мащаб? Не съм много справен специалист. Нещо... Не съм много фен. То специалист не е, а като лично мнение. Като лично мнение, да. Ние сме ги следяли всичките, да, нали, там, Лихен и Дориан. Да ти кажа, че Дориан. Не ги гледам. От една, две, три години вече... Не ги гледаш? Някакси, как ти кажа, стана ми като английския футбол. Толкова много футбол, че... нищо, което да... Ако се появи някой, той просто го забелязваш. Все едно на кълъп са направени, всички са топ, добре са. Няма го това качество като ново време, верно, обемите са ужасяващи. Да. Но ти сам виждаш, за да излезат на такова ниво, да достигнат това нещо и с тия кореми заради обема от яденето. Не защото са дебели. Те сега почнаха да ги как прибират. Сега, точно така. Почнаха вече не с тия вакуум и едно друго. Ти няма как човек. Това количество, което се изяжда, защото аз съм обрадал, не, тя, тая е мускулна маса, за да... Не, вижда какво става. Да, да. Няма как човек просто. Тая мускулна маса се поддържа с храна. Смисъл, няма как. Колкото и да... Каквито и препарати да взимаш, тая маса, за да се изгради, тя си трябва плът на нея. Смисъл, една материя да премине в друга материя. Няма как да стане. Да, и въпреки всичко, нали, темата с препаратите, знаеме, тя ти помага да се усвои това количество. Въпреки че това количество отива, нали, под тебе, то не означава, че веднага надграждаш, но, нали, обема за разлика, нали, за... Да. Насякъде се. Виждаш го, релеф е направена и ето такова широко нещо напред и назад. Мисля, верно, той като е толкова огромен, това чак толкова много не го забелязваш, ама въпреки всичко... На времето се налагало да се експериментира доста по ваше време като цяло и няма, не е имало толкова, имало аптечни неща, тогава ти имал Бианабол, още го имаше по аптеките, пропионат. Една, само ще ти кажа какво се продаваше в нашите аптеки свободно, колкото и да бяха малко аптеките. Значи, почваме Бианабола, българския, от 2 мг и от 5 мг. Двете разфасовки. Отделно имаше руски метанфетамин, който беше на... Да, руски. В аптеките нашите. И имаше и румънски, избягаме точно името на... Напосим или... Точно това. Напосим и той се поръча в аптеките. Само, че той... Те бяха като руски на блистери. Които ги имаше... Да, не всяка една аптека, но той нямаше толкова аптеки, колкото са. Но, примерно, имаше в София 10 аптеки, като тази, която беше на МВР, болницата на руски паметник, там имаше аптека. Така, български. Тестостерон, пропионат, 10 мг. Тестостерон, пропионат, 25 мг и 50 мг аптечни на Софарма. Ампулки. Ампулки. 10, 25 и 50. Нали, ретаболива си го имаше, умнедрена си го имаше, дека продаваха, нали, нали,
декадурабулин от 200 мг градския, в също имаха аптеките. На органа. Да, ако евентуално го нямат, днес, например, от денчен ден, след два дена го доставяха. Това го имаше всяка аптека. Всяка. Отделно в тази на МВР, можеше пак така с поръчка, Примабулан носиха от Гърция. Страшно много неща имаше, но не се знаех и... Как да ти кажа? Сега има още повече неща, но фармацевтично е много малко. Тъчни, да. И... Така и се експериментираш. Значи аз тия моите състезания, къде повече, 10 години състезавах, никога не съм използвал диуретици. Там беше, но такива с тия наливани, с тия води. Да. По моя време го нямаше това. В смисъл. Там беше последната седмица от състезанията. От, ако събота е състезанието, от понеделник до сряда пиеш някаква вода. От сряда до събота караш на една чашка вода за целия ден, ако можеш. Това беше. Тотално да се... Това беше обезбедение. Да. Не знаеш на кой свят сънуваш вода. Да. Пак не казвам, че е правилно, но така, ние така да. Са, поне аз така се уравявах и се получаваше, между другото. Странни такива неща, но дали е било правилно или не. Докарваш се формата. То го прави така и аз ще го правя така да видя. Сега не точно така. Някой паста за вници ми забит, защото имало не знам си колко паста. Да. Страшна история беше. А превенция? Каква превенция правихте тогава? Понеже най-вероятно може би имало някакво предозиране, някаква превенция, нещо внимавали ли сте, защото... Ами... Не, това като... какво беше той белият трън на... Значи, страшно много неща имаше, никой не ги ползваше, всеки гледаше да се назоби, а какво ще се предпазва и протектори, и това беше много... Трябва да стане беля, за да почне да ги... Така беше. Никой не е такива работи. Знаеш, че трябва да се сложи прегнил, ма чувал си го някъде. Такъв прегнил, кога да го сложиш. Колко да сложиш. Да, но това имаше пак три вида. 500, 1500, 5000. Тогава. Да. Кой да сложиш? Мускулно сложи едно. Принципно, знаеш, прегнил с това подкожно, за да работи както трябва, но кой да... Не ти кажа никой тия неща и слагаш това. Дали помага, дали не. Абе, странна работа. Ти после вече малко след като мине този период, после става по-модерно. Той или някой дай да му направиш схема да взима. Ми кажеш, това си какво че взимаш, трябва да вземеш и протектори. Какви протектори? И за тебе. Ами аз си имам, вика. Кързила, е. Не бе, вика, аз имам на коленки, имам лакни, и аз, нали, той човек си мисля за протектори, колани, бинтове, и аз. Ти викаш добре. Нали, Кързила също беше много модерен. Знае той. А вика, то по принцип, нали, за... като препиеш, вика. Какво да кажеш? А? Страшни неща имаше, много голям, много незнание. А след това другите те underground продуктите как се появиха? Ами, значи аз как разбрах за тях? British Dragon беше първата фирма, която аз, нали, се запознах с нея на пазар. Ами да, като цяло, като фирма, може би ти си прав, че е така. Аз тия underground по принцип ги разбрах от идваше на стадиона един такъв лекоатлет, който беше към делегацията, нали, пътуваше с тях където може, когато може. И в една раница, нали, явно и тогава, така беше по Европа, примерно в Испания, Италия, и взял, нали, винстроли там, какво беше това италианско, пак тестостерон имаше техния. Да, тестовисти. Пропионат. Това е, но човек безумни пари се даваха за таки, защото знаеш, че го няма и пък взимат. Винстрол на ампули, те на Дезмана бяха три в кутия. Една ампулка, $15, но уния пари тогава. Няма проблеми. Взел си 10 ампули при стезане. Знаеш, стане чудо.
Вече ама не... ставаше чудо, бе, човек. Ставаше, бе, човек. Ми ти като взимаш и това ти идва някакво ново, човек, такива трансформации правиш. Сега толкова много ти знае вече тялото, че нищо много те шокира. Мисля, къде има нещо, къде няма нещо. От моите наблюдения, от 15 препарат, той не знае кое му работи, кое не. Защото няма как да знаеш. Тогава имаш два препарата. Няма да забравя Йовичин лека компресия на него. Само с биенабол се подготвяше този човек. И се правеше на куче. Страшни времена. Да, да. Чакай, ти си вярваш. Колко състезания направи ти? Бе, я направих. От 40-50 ги направих. От... До 2000-та година. До 2000-та? Това ли ти беше? Тогава ли последно? Да. Подпочих една ужасяща катастрофа. Така бях доста време в корито, да се каже. Лека по лека, после, нали, пак така състезателни форми се държах, но не излезах повече. Не съм спирал никога. 2040 състезания, това се бая. Еми, и с Синислав Тачев тогава излизахме по-често навънка. Имаше таки, нали, републиканското и, нали, Пловдив в квалификации. Но пътки бяха времената и тогава и сега, че айде сега по-можеш. Мисъл, просто много бизнесмени, много хора, които могат ти подадат ръка. Тогава всичко сам, нали, знаеш, работиш, тренираш и пак ти е, нали, национална друг, ни се плаща нещо, в смисъл да дадат ти един екипът да евентуално и вече отиваш. Да. Ама това беше признание. Да. А? Обличеш екипа. Какво говориш? Отзад и България. И пак се от Испания 4 дена в рейса. И влезеш в залата, пише България. И пристигаш тезането. Ти оттека от целия, не мога да се оправиш. От това седене, ама беше много яко, много интересно беше. Смисъл, носталгично такова. Ма като влезеш с Ансунга, после друго. Да. На националния отбор. Някакси, то виж си, като даже и като цял спорт вече. Това не е много признание. В смисъл, аз така го асимилирам. А, да влезеш да си национал, е, пак ти гордостта, няма значение. Тогава беше много. Първи или последни, просто ти си с екипа. Да, да. Не знам. Бе, друго е, има си, има значение. Да, ама сега вече не е така. Е, не, сега вече... Това още знаеш, то си изгражда ученически години, знаеш. Това... физкултура, кой ходи, кой не ходи. Нали? Това тогава беше абсурдно. Как? Физкултура няма как да не ходиш. Трябва да си инвалид. Да, просто че още от ранни години, знаеш, преди да влезем в училище, физа е рядка, едно от друго, няма студ. Не... Много по-различно. И то това се придобива с времето. Много полезно за по-нататък да го асимилираш. Сега има много федерации, няма отбори такива, смисъл. Няма нещо, което да те направи, че си част от нещо, нали, да се почувстваш. Па да не говорим за националност, нали? По-скоро са от толкова много разводнявания, не може да се направи една общност така. Аз това, каквото виждам, на групички, на такова, то, с то не си говори, он е тук, крият, то все, но не знам аз. Явно така. И навънка скоро пак излизах с тена и там мога да кажа, че атмосферата е горе-долу подобна, но ако ти еш до някой състезател, много френди всичко на сторона, да. Стига да те разбира. Да. Не, защото има хора. Просто не знам, много съм удивен. Това все още при нас го няма. Тук, т.е. отдалечи си много тия неща. Не знам. Кои са първите методики, които почна да прилагаш по време на подготовка, състезания на твои състезатели? В началото всички почнаха с, може би, с Дориан, така те и още не продължават с това, но сподели ти как се започнал нещо различно да включваш в... Ми, аз почнах да, нали, така, да експериментирам вече, смисъл, и ми се получи, и смисъл мога да кажа, че разлика не видях да съм направил от стария ми начин, който ми тренирах, примерно по два мускулни група на ден, нали?
било гърди, там, бицепс или гърди, трицепс, по две мускулни групи, три, в зависимост от настроението, ги повтарях тия три или почивах един ден. И така ми се въртеше общо. Да. Даже нямах много време имал, без да почивам никакви такива почивки. И три дена, един ден не тренираш, пак да. Завършваш тия. Да. В един момент, ама така не беше много, много, много по-късно. После да експериментирам всеки ден по един мускул. Шест дена право. И дори бицепс и трицепс ги разделях. И с понеделник, речем, е крака, вторник права рамо, сряда гърди, четвъртък трицепс, петък гръб, да, събота бицепс, неделята почивах и много набързо тренирах. В смисъл 30-35 минути без да почивам, разбира се, килата паднаха драстично. В смисъл работните тежести имаш предвид. Ами работните. Ти, не на, лично тегло. Не на, лично тегло. На такова темпо, което си подлагаш, ти няма как да не ти падне. Да, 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 ма не лично тегло, а работните тежести ти паднаха. Да, работно. Да. Примерно правя бицеп, да речеме, прав или с штанга, веднага дъмпъл, веднага гигантска машина, върта ги. Да. Пет упражнения, почивам 2 минути и 5 пъти пирам ги завърна. Да. 5 по 5, 25 серии за да. Гоних време, не гоних. Mm-hmm. За 35 минути да свърша. Трябва така, че по нищо не ми се отрази, нали, гледайки се така, формата си я държиш. И за мен. И всичко съм пробвал. И всичко съм тренирал в един ден, всеки ден. И пак и това въжи. Така, няма направена... На тренировка. Няма такова нещо. Просто раз тренира. Това е. И учудващо, сега вече, нали, аз не го казвам като Олимпия в спорта, за да... да. Просто за мен си, съм си го пробвал, не на някой. То чул, он е казал, що повече така. Нали, имам приятел-приятеля, взе това... Свидетел на разговор. Още си въжи до нещо пълна сила. И... типа и ти го виждаш. И то даже въобще няма нужда да говориш нищо. Просто толкова глупости се говоря, че чак, нали... А нещо, което да си видял по-така резултат от него? Гигантски серии или по-големи тежести, цяло тяло? Защото ти като стигнеш на едно ниво, нали, оттам нататък, като стигнеш генетичния максимум, да надскочиш, нали, си трябва вече много детайлите да се обърнат внимание, хранене, възстановяване, всичко вече има значение. Точно това, че това, където го казваш, ти е така, стигаш до този момент, който ако искаш вече да минеш на друг етап, тогава трябва да гледаш точно това, където ти ми казваш. Нали, храната, възстановяването, което е всичко, нали, казване. Точно тогава, с това, нали, примерно, вече ти помага тия много тежести лише, много тренировка лише, нали, тия сплитове. Да. Ма като имаш всичкото това нещо и го знаеш, тогава се вижда драстично, как мога да промениш. И, ама така, за здраве, никакъв шанс. Тогава същия си седиш. Какво ти да правиш? Стига си, нали, смисъл. Максимум. Нормално това е. Човек отива, нали, всеки казва здраве. Лошото е, че в нашия спорт всеки отива за здраве. И най-накрая си бърка здравето. Ми не, просто стига до това и виждаш, че няма как да мине на next level, ако не, нали. Няма се лъжиме са. Аз тренирам много жени, много мъже. Аз все малко тук стигна вече това, тя не го вижда, защото се вижда всеки ден или той и вече. Ти си виждаш неща, които само ти си ги виждаш, нали? За всеки говориме. Да. И до това те стимулира да продължаваш, нали? Но никога не си доволен от това, което си и вече стъпката. Но тук вече е важно какво знаеш, какво ще ти кажат, нали, да стане пък. Както много случаи излезе за една година. И до денешен пак аз само ги разбръстояваме. Ох, само да свършите за как начин, се наял. Как се, аз съм просто изумен, какво, за какво чудо става просто 15-20 седмици по неговите думи и нейните глад, за да се чака деня на състезанието да се свърши. Дори. Е, може би това са по, как да кажа, атлети. Има го бе, човек. Има го, ама смисъл това са хора, нали, които
отскоро са в бранши, отскоро са състезатели. Те другите, които, нали, знаеш, че първата диета, нали, първата подготовка ти е най- странна. Да, да. Няма не, скоро за това. Най-трудно се издържа на глад тогава. Глада към сладкото най-трудно се преодолява. След това пък, като почнеш да ядеш сладко, пък още по-трудно се спира. Еми, това искам да ти кажа, че тук просто... Но пък това са първите години. Да, след това вече, като продължиш четвърта, пета година, някакси май... Да, понаучава се, да. Ако държиш толкова, аз след това ти не случайно ти казах една година, защото това, което го виждаш в реалност, не е... Показват им... Не и повечето сами жени. Е така и сме там, там аз да, да. Е, ма те мъжете почнаха така, да. Човек. Да, да. Но... Гледат някаква снимка и така искам да приличам на този човек. Ма ти нито го знаеш колко е висок, колко е широк, как изглежда на живо. Ти виждаш една снимка, ама... Това е страшен проблем в момента. Смисъл, не е проблем. Просто е... Един познат е така ми показва една снимка, е, искам да изглеждам, а той е по-висок от мен, над 1,80 м. Човека на снимката, който ми показва, един индиец човек, който е под рамото ми. Пак. И каме, как искаш да изглеждаш като той, не знам. Ама още повече знаеш, особено по-пипнати такива, и смисъл пипнати, искам кака по-професионално снимам. Да. Като те снимат отдолу, нагоре, да, ти няма как да знаеш колко е висок този човек. Да. И като каже, е така, и после, нали, случва се видео от този човек, той е, нали, аз съм. Не съм висок, нисък съм си аз. Ама той 1,50 и вика, ама човек, това се мръжични неща тук, нали? Още по... Нали, където това, че е по-висок, по-нисък, има си плюс, има си минус, но не, това се пак... Да, да, трябва да се трудиш. Няма такова нещо. Ти си, как да кажа, иноватор в сферата на бодибилдинга, от гледна точка на това, че след така по-свободните години, демокрацията, успя да направиш едно предаване в телевизия СКАТ. Те бяха, мисля, че кабелна телевизия тогава. Да, точно така. Това беше първото, как да кажа, имаше преди това разни предавания с кратки такива 5-10 минути за спорт и така нататък, но нямаше нещо конкретно тогава за това, за да не говорим за бодибилдинг, нали, за културизъм. По това време. Малко след мене се появиха още едно-две таки наподобяващи. Кое е това? Ами, малко след мене и Крика дойде също в... А, YouTube. Крика? Ама, там малко му се... Не му се получиха много нещата, защото искаше малко, нали, да... И той да го направи лайв, а лайв нямаше. Да. Нямаше никъде той. Дори аз, за дълния години, не знам и дори в Европа и в света дали имаше лайв. Да. Защото си беше така. Да, нека после... да кажем, нали, да. Понеже може би малко. Малко са хората, които са го фанали това предаване и ще успеете да слушат най-вероятно нашия разговор, но Недик пусна едно предаване в телевизия СКАТ, което беше наживо. Всяка събота. Всяка събота канеше гости, така като мене. Но тогава беше наживо, имаше телефон за връзка и зрителите... Можеха да питат абсолютно всичко. Ама всичко, да. Точно така беше. Спомням си, ще го намеря някъде, ще го помоля да го качим после. И ще има 4-5 предавания останали. И имаше едно с Юли Русев, някаква жена се обади и вика... Аз да попитам момчето, има ли си приятелка? Ама няколко пъти го зададе този въпрос. Да, даже наскоро ми метнаха една част от това направо много... Интересно ми е, понеже тогава времената са били доста по-различни. Медиите са, не са като сега, да имаш Facebook, да имаш Instagram, YouTube, TikTok, тръц, мръц, пръц и така нататък. Как ти дойде идеята за това нещо? Какви бяха предпоставките да го реализираш това нещо? Значи, когато бързате, ползвате приложението на кафемашината Юра и нещата се случват мигновенно, само с две натискания. Кафемашината сама мели кафето, преди да го приготви. Аромата е невероятен, плътността също. Неща, които много се гледат в бодибилдинга, естествено, плътност,
Аромат. Аз си взем кафето и изчезвам. Ами, то, да ти кажа, че точно е била моя идея, беше съвместно, седим и си говорим с един бизнесмен, така да кажа, който тогава, по това време, беше шеф на федерацията по бодибилдинг. И аз, понеже живеех близо до същия човек, една марка произвеждаше за България и за света, хранителни добавки. Бил Гейм. Да, точно така. И с Патрик и с Леко Мпресна Брафа. Починаме. Не го познавам. Фотографа на българска. А, Евгений. Евгений. Те са брати ли? Евгений и... Ангелов, Патрик Ангелов. Ей, точно. Евгений, Леко Мпресна. И тримата си взяхме, не знам по какъв повод. Но точно се сета да си. Дай ми към нещо да направим мика. Патрик, имам позиция в това. Да запълниме. Искаш ли го? Как така, за културизма да направим едно предаване. Имам, можеш в една такава кабаларка да се... Искаш ли го да пробваме да направим? И видам, да, що не. И не беше точно така замислено, но се получи точно така и се получи много яко. И след това... лош човек, че така пак Милен Цветков в света му памет и на него и на Евгений. Пак той се опита това да го приложи с пряката връзка, но вие бяхте първите, които го направиха това нещо. О, да, смисъл това дойде. Нека ми дай пуснем, защото то, по принцип, ти сега каниш гости. Ама там беше прожектор. Първо, че нали е лайв. Нали, прожекторите, три камери. Един декор имаше много яко от бодибилдинг зала, да. Ама хората и даже и до днес, като го видят, е много готина зала. И ми звънат, правили. Къде пич, е залата? То не седнеш и аз викам, и няма, не, това е декора. То е декор. И кой каквото, и ти са няма, като сега да отсяваш, те бяха три телефонни линии. Няма то, като е наживо, как да отсеш. И не повече, но имах и много гости, които много пич, много готино, обаче пред камера се спече и не мога една дума. Да, и нали, сега взимаш думата едно от друго. Да, да, да. Много яко беше предаването, беше супер. Точно 4 години, всяка събота. Една събота, 4 години. 4 години. Всяка човек, събота, това е много време. Много време. 4 години. Дори след една нова година, в много тежко състояние. Първи се пасеше събота, от, нали, то беше от 1 до 2-15 горе, или от 12 да. До... Или, ще извържи точно. 45 минути. И с едни очила съм, сега шапка, завалям, говоря разни глупости, но и това го изкарах. Мисъл... Колко беше голям екип, освен тебе? Имаше ли някой, който ти подбира гостите, който се свързва всичко с тях? Сам. А? Ти неща. Всичко сам. Тъй като е лайв, аз за това се съгласих. В смисъл, преди това, къде викаш за тия 5 минутите, това връщаме години, да? В нова телевизия, то тогава беше 7 дни, в сутрин 6:30 имаше да. Спортна рубрика, 5 минути каванетика, 5 минути. Имаше това добро скачат, утро предаването, Калина, Киро, Вълчев да. Там участваха. Това беше с цял ден отделяш за 30 предавания, ай, от сутринта до вечерта. Раз, всичко. Да. И в, нали, като има примерно аеробика, аз поскачвам един от степовете, нали, да, те не мога показват. За масовка, да. И всичко забравяше в един. Много време се отделяше мен там. А така, лайф ти казваш, да. Кой си казал. Тук вече... А и е по-концентрирано ли смисъл? Там говорихте основно за бодибилдинг. Точно така. Не, между другото, понеже аз ги... Поканих всички, препоканих ги, да. Повторвах, потрепвах. Да, да, да. В един момент почнах съвсем различно, нали, лекоатлети, волейболисти, да. Дори киноартисти на превод в ефир. Нали, с... че да не те е излъжено, точно така с... как му, ей, сам излетя. На Ван Дама един, къде винаги играше кофти роли. И той дублер. Дублер. Ма българин. Не, американец.
превод в ефир, абе, да. Който, нали, такъв по-интересен и, нали, примерно, виден боксьор, има ли място нашия спорт при вас, правите ли нещо, да. Нали, в смисъл, пак връзка в нашия спорт, много добре се плеса всеки гост, които, нали, на тази тема. Да. И всеки души с удоволствие, дори вече по-нататък във времето, се започна са, нали, всичко на около, което си говорим, но в един момент почнаха да си ме обсъждат, като, нали, ето, потиква хората да взимат, да такова, нали, вече знаеш, не мога да се харесаш на всички. Да. И сега, най-лошото е, че тогава, то и сега може би е така, не съм сигурен, но събрали се и анатема, то, нали, потиква мъзеща и това, и всички, да, хора да взимат, такова. И тогава, нали, така, то ти казал, не ти казал, но нищо, до там се стигаш. От сем страхотни голови, нали, само че идват към телевизията. Към телевизията. Нищо не. Забележка дума да ми казваш, от рейтингът такъв е брутален, че кажи 500, чест. Да, 500 хи... Ами, и аз за това вече по... ушлайфах се и примерно звени. Така и така, взел съм си два блистера, нали, 10-та тестостерона, еди какво си. И аз началото, значи, взимаш тестостерона така, а пък вече след всичките, да, истории почнах. Първото, което казвам, да, сами само да не повтарям. Да, а, да, не го, не мога да го спреш. Лайф е, какъв, да, да, дум, да, той си пита. Да. Но беше доста интересно. На тия вратички, както я, не, а на тема, правят се, какво ще го правим то, и аз са, то, те не могат, това е частна телевизия, никому ще не могат да направя, ако искаш. Но се плашаш, то можеш. Да. Ай, само да ти кажа, че един час такова директно ефирно време, дори сега питам те, моли предполагаш колко струваше. Говориме 2004-2007. Грубо. Говориш за ефирна телевизия. Да. Един час. Един час, нали, лайвци. Грубо. 10-15 хиляди. Смятай, което ти смяташ. Това не повече от 300 лева. Е, как да е? 300 лева. Значи, аз го правих от любов към спорта, повярвам. Кой ги плащаше те? Да, представям, че няма да ти казвам даже кой външ, защото е абсурдно. Няма нужда, да, нали, да падаш такива неща. То не е външ, защото беше окей. И от Биогем си взимах неща като, нали, като спонсор в СНН. Да. Въобще не ме е какви пари. Нали, айде за да го кажа в момента, примерно 100 лева. Като... А сем какви гломи даваха, имаш ли пари? До 1000 лева беше, не, но той не е едно, те може да са, да, 15, да, неща казани в. Да, да, да. Но рейтинга идваше всяка седмица. Човек, по това време, този диапазон, формула, значи с 30% убивах формулата, директно формулата. Да, ти, да, казвам ти аз такова чудо, после го се мирах, хирал ти говоря тия хора, но смятай. Гледат го това, а, нали, формулата пак си гледа. Не казвам, да, нищо, но пех по-силен рейтинг от формулата. За тогава. Това е много, човек. А с квалификациите тогава по това време ги даха, нали, в неделя състезанието. Да. Но въпреки си смятай, от къде ли не се обаждах? От Испания, от затвори, от какво, кой как знае и на всеки. Колко може. Бе, много яко. Много яко беше, защото... Зареждаше ли да това нещо? Смисъл? Зареждаше. А? Много и беше кеф. И оставах, нали, таки се обажих и примерно аз бе дал до, нали, телефони, но не моя. Да. И те си оставят телефон, после им звъна, така, контакти, такова, много хора. Но покрай това, като лична облага, казвам ти, от любов към спорта, истина беше адски яко. Там се за точно мое време, малко след мене дойде, много малко, Волен Сидоров, леко пръсна Вучков, преди мен още там беше Албена Волева, за сигнално жълто, да, бяхме, и там се запознахме, после дълго време бяхме заедно с Албена Волева, но тя избива, там нейния рейтинг убиваше всичко.
Но да, нещо си беше записано, не беше лайв. Да. Нямаше такова лайв. Лайв бяхме само аз и гадателки, машини гадателки. Където, нали? Та, друго лайв, таки предавания. После се появиха, нали? Точно за това време. Защото знаят. И в сряда го повтаряха вечерта. Ай, сряда го повтаряха вечерта. Ами да запълнят. Нямаше как тогава запълнеш обема на тия телевизии. Смисъл. Аз ако исках 3 часа и 3 щеха да ми дадат. Но тогава нямаше социални мрежи. Нямаше, мисля, това така. Нямаше и това. И голям плюс, и голям. Но за тогава, нали, си така. А това отразили се на работа с клиенти, с състезатели и така нататък. Да, отрази ми се в нали, положителен. Да. Много хора почнаха, нали, да се обаждат, да идват. Нали. Сега толкова много състезатели, не колкото не. Хора да имах. Значи, такива корозни, пъзъчен човек, вика, добър ден, добър ден, чума се по телефона. Ще намина тия дни през София. Вие наслабили сте? Викам, да, там съм. Може ли да ми за една консултация да ви покажа как тренирам? Разбира се, чудесно. Аз вика, 6 месеца тренирам, 6 месеца бера гъби. И аз не мога си мирам, какво ми говори този човек. Викам. Да, няма проблем, чудесно. Значи, идва им пич, между 60 и 70, не мога точно така възрастта, солиден, сух на куче, надран, съблече се, вика, нали, 40 петиците дъмбали, няма ти да загребят, ми покажа как преди да ги правя правилно упражнение. Аз стои направо, го повярвам какво прави, легна на нея, жанката направи 7-8 повторения с дъмбалите ми за 40 петиците. И вика, прали го добре, и аз викам, какво му кажа на този човек, викам, пич, ти си уникален, няма какво ти казвам. Как да направиш на кой? Въобще такиви юнаци имаш човек, аз много си представиш. Зеги и такъв, явно, не знам, защото те и сега и преди винаги са не били така много-много не се вижда. От една страна има етикета на килата, от другата няма. То за мен най-големите легна напред 5-6 бройки, вика, дали тук кръсна, какви ратни човек. Ти си достоен за адмирации, няма нужда да ме питаш какво ти да било. Направо феномен. Какви хора идваха. Наистина това. И много здрави хора имаше бе човек. Какви вонаци имаше. Са, видиш ли някъде под залите такива килограми да дигат за такова смисъл. То е едно ревене, една подготовка за лечен. Много му уважавам. 200 кила тогава не беше нещо, което... Да, да. Всеки пет ги дигаше. Сега 200 кила е... Виж какво е това, абсурдно. Аз вече ми е странно някой като почна да варят стативи, да нарежат, да направят една серия, викам, чакай, това едно време се дигаше. Да. Помниш ги ти 50-ките зелените. Вярно, трима човека ди, но няма те тия неща, аз съм виждал, са тук там е някъде тия 50-ки, те стоят за нали, да кръсат. Дисковете 50. Дисковете, ти не знаеш как се дига такъв диск, го сложиш на лосто. На куките за клякане. Трима човека години, защото е нали, равен с земята, толкова дебел, толкова. Да. Лима, за мога да наредим повече килограми, не за друго. Мале човек беше много, много вират, не знам сега. Верно, няма нужда, примерно, не казвам кое е правилно, кое не. Просто казвам ти, че няма тия хора, както беше тогава, не знам, може би. Дойде, съблякал се по риза, упана, примерно, няма ли да ги дигна? Ти ще кажеш. Няма така, загряваш се. Слот, не, хора. Наистина, имаше много таки юнаци човек, не знам. И сега ги има сигурно, но не мога да ги видиш така, както тогава. И, нали, може би по-малкото зали всичко ходеше. Това е и плюс, и минус. Може би, че не може да... А кардиотренировката кога започна да се включва? Трябва да ти кажа честно, че последните 2 или 3 години от моят състезателен живот почнах да ги включвам. За мен е специално. Да. Всичко беше и то го включиш, то го научиш че и другите правят. А не защото толкова много ми е било за мен е трябвало. Аз седях винаги си гледах да съм във форма. Сега не се отпусках да
Значи аз на 80 кила се състезавах, 8-5 ми беше талана за съм off-season. И го не съм целял до тия в 90, в 100. Да. За мен е било това. И не ми било... Седях винаги, бе, целогодишно бях готов за нещо, което за мен беше окей. Да. Са този, който иде на граждан, не е правен това подход и сега го казвам, винаги е така. Трябва да стресираш тялото, то не може да стресиш като вечно си на едни същи храни, на едни дози, но за мен беше окей това и опитах се на 90 да излезе за една година, получи ми се за едно стезани, но адски ми беше трудно да поддържам тия килограми, за мен беше трудно. Трябваше да ям повече, става чисто, а не мога да изям толкова храна, което все нормално го едат толкова. Аз такива количества виждам всякъде си еде, човек, не знам. 300-400 грама суров ориз за деня, кило и половина-две сурово месо за деня, 10-15 яйца за деня, 100 грама овесено или оризово брашно за деня, за един човек, 1-2 банана, или там, 3 лъжици зехтин. Ти, нали, взеш това в готов вид, като го видиш? Да, да, да. За мен тази седмица, аз мога и сам това. Така е думата. Абсолютно. И получава такова хикологичния бе човек. Умре от глад. Не, може би... Е, пак е индивидуално, до метаболизъм, до всичко. Да, просто... До начин на трениране... Така, затова го включи, да. Защото виждах, нали, тия 90 км беше малко по-трудно, тогава е толкова по-чист, като ям да. Чисти храни, но в по-голямо количество. Явно на мен за всичко ти говоря, нали, не за състезани. И си задържах води, ям всичко чудесно, ама препарат явно. Не ми де, в смисъл, без да вкарам да, кардио, не се получава. Тази сухота не мога да държа така. Със същите хари, само по-голям обем. Да. Нали, по-голям обем и на другите неща. Но аз лично стигнах до извода, защото пак лека му пръст на Ивана Баджиев. Аз ще кажа, коя година е 98 година на лагер в Славия на стадиона, да. Залата за штанги. Аз тогава имах зала в Люлин, моя. Точно след понела, малка заличка, ма една от първите собствени зали, малко така, не голяма. Частна зала. Частна. И какво беше постоял да се крие от врага, в смисъл, двама-трима конкуренти, което е страшно глупост. Ама нали да не тренирах мъжа, да ходя при штангистите тук на Славия. И там се запознах с Ивана Баджиев. И той вика, много си ми интересен и си говорим с него. Така, тя тренира там. Момчета, аз съм се натренирал. Той погледна. Викам, защо не те направи штангиста? Викам, сега бе, глупости, как? И той би... Ема няма предизвика тия щуротии. Право, аз го не. И както и да станахме много, много добри таки приятели с него и започва. Ай, като дай нещо и към някаква схема. Той, абе, за штанги не мога ти дам схема, защото тя е много различна. Но и към, поначал съм си, понаучил съм се. Дай ми една програма, най-общо казвана, 200 дена. От първи ден, едно хапче бил на бол от 5. Втори, 2. И така стигаш до 100. Значи на 100-ния ден... Ама това са 2 милиграма или 5 мили? Значи беха... То да тя зачезна. На 100-ния ден... 100. 500 милиграма. Така, и връщаш до 200. Нали? Mm-hmm. 101, 102, до 200 за още 100 дена. Това е, казвам ти, 200 хапчета са 1 грам. Метан... За отскок за деня, сутринката се събудиш. Значи, като ми каже някой за дозировки, наистина тогава ходи сигурно с кръвно 300 на 200, не мога да. Да, човек.
Но? А и ти на твоите килограми, това е висока доза човек. Това обаче вървеше всичко окей. Не казвам, човек, бе, така и така, той е спокойно. Вземи си хофазолин да изкараш тренировката. Да. И, не, това е рязко сваля кръвното, да. Изкарам до тази част тренировка, пак си отивам на 300, на 200. Ходях като бунав, но в смисъл те са още, аз ти казвам само увода. За да а килограми вдигна ли тогава лично тегло? Сега сила няма как да не си вдигнал. Няма как, да. Ами вдигнах, защото аз не сменях яденето. Като... Да. И примерно 3-4 килограма. Да. Но като обезумял ходиш, защото то това те държи на тръни, напрекъснато. Те ли си изнервен заради това нещо? Да. Голямото количество. Но след като едни леки неща само да ти кажа, или разговора, представям си тежките, кои са. А това е лекото? Да, просто. Но пък, като му кажеш нещо, че не е окей, вече ти кажеш какво да взимаш, какво да таковаш. Точно което си говорим за тия протектори, които толкова неща, които е абсурдни, днеска не ги знаят много хора. Много работи, които върват редом, нали, с... Да. Ако ще оцелееш, примерно. Защото са... Къде се абсорбира, къде не. Но бе нещо друго има са вече. Не мога вече 100% сигурен какво що има в... Да, защото те са underground нещата. Да, какво има вътре, колко има вътре. Да речем, еди, какво си 1000? А то е абсурд, няма как да направиш това нещо. 1000. Защото просто ставката не мога да го позволи. Но това е... Поне ти си вещ в занаята. В смисъл, доколкото знам. Да. Фармацевтика. Ти знаеш, че примерно, ако да речеме витамин С-то повече от 1000, няма как да го направиш в този обем. Да. Като ми дигано, преси си за другите неща. Като прочеш, имам тест от 1000 и аз го гледам и какво ще рече това. А има такова тесто, което се взима, то е де-факто 250 мг имаш. Ти знаеш за кого говоря в момента. То е аптечно все още го има от много години. С установа или? Не. 1250. Да, единствен продукт, който се продава. Небидото. Небидото. Значи, зависи как ще го формулиш, то е 1250. Значи, в 1 мг имаш 250, да. Но 1000. Да. Защото ме вика, взех си го това, но вика, той има два вида, кой да взема. Те, нали, формулират си го, то е 250. Пише 1000, примерно на друго. Пише 250, 4 литра. И, абе, интересни неща има за какво да... Да се фане човек. Да се фане, да. И... Но пък и много неща спряха. Аз знам ти, фащал ли си го това с кокарбоксилазата? Не. Това беше един руски препарат. Пак и Иван Абаджиев ми го каза това. Тут това са... Още се продава в Русия. Това са... То не е за време, то е за стомашни проблеми. Но страничното му действие ти изгаря мазнините. Както ти чуеш, кокарбоксилаза се казва. Така му името. Сухо и водно. Това в комбинация с кофеин, нали, ампула. B12 имаше от 3000 грами. Да. Помниш го? Да. Това и фосфобион. АТФ. 5 мл се теглят и се бият през ден. Мускулно. По-зисяващо нещо не съм преживявал никога. Болезнен е жив. Да. И през ден човек. Но това пристезание човек направо вълшебно нещо. Вълшебно. Такова нещо нямаше. И то руски също каливи ротат къде беше. На блистърчета. Кое? Калев оротат. А, калев оротат, да. Да, да. Всички тия неща при стезания, като ги прошим, и донеш ли ги знаят много хора? Едното, смисъл, взима ли си ги по-отделно, но не в такива комбинации. Ема сега никой не ги ползва тя раз. Ама ги няма. Кое има от тях? Само бе 12 от 1000. Като го видиш, той е прозрачен. Имаш ли някакви... немски там аптечни неща. Шка, те не бяха български, но имаш. Той сега го има един, ама вече не знам дали пак имате заедно с фолиовата киселина, защото не нямаше фолиова на инжекции, само хапчета. И сега ги продават двойки.
Да, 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 в Олива и Б12. И се мешаха. Ама тогава Б12-ката си беше. Те са 3 кубика, то това няма слагане, човек. Те са по кубик и половина. Да, тогава тога си, нали, да, от 3000-ка беше. Имаше от 5 много трудно се намираше. В 1 милитър. В един. Само кохърбосилата беше 2, фосфобиона 3, Б12 4 и кофеина 5. Ето ти ги 5 милилитро през ден за 40 дена. Това е нещо ужасяващо. А какво? Сещаш ли се за този препарат фосфо... Не, как беше? Той е ветеринарен киноселен. Е, как бе? Беше голяма класика. Него, ако имаш и къде и как да го сложиш, защото толкова много неща. Да, да, да. Знаеш, че по принцип воден разтвор. Той беше по воден... милилитър на 10 кг. 100 милилитър беше упаковка. Да, той и трябваше да се дозира по 1 милитър на 10 кг. Ти ако си 100 кг, 10 милилитър. Примерно или 80 кг, 8 милилитър. Смятай. Да. Слага съм си го като поддържащо средство, така един път седмично, евентуално. А, веднъж седмично. Ами, нямаше къде да го сместава човек, смисъл. Да, и не се връзваше, повече неща са маслени и то воден, какво да го правиш, къде да отиде той. А отделно, примерно, и слоиш и... Много се развалиха, но имаше истински винстрол, истински... Да, да. Ето е винстрол на Дезма, който е пълния. Не съм попадал на добро качество. И тази суспензията имаше също испански истинска, която сега вече не знам, те беше или около брат. Няма разграждане, човек. И... Имаше... Много неща имаше. То може би сега ги има, но с тия рестрикции, с тия, нали, където въвелх и наново им смених и имената. На Алфа Фарма имаше един тримболон суспензия. Да, то ще помня го. Това пък беше... Сега като чуеш примерно тези имена в, нали, инжекционен вариант, право, да, да, се сковава, защото такива били много хора, напри страшни били. Такива били, ама има и предвид, че 13-14 годишни деца, момчета, решават, нали, че ще се подготвят за лятото, за летния сезон и се започват с едни миксове, едни коктейли с дози и така нататък. Без да имат основата, нали, на дори на правилните движения за трениране. Ами това е масово, човек. Аз ги гледам в смисъл. Защото и на мен сега ми се прехвърля малко така кармата, че подтиквам едва ли не някой да ползват препарати. Но според мен просто трябва да са наясно какво правят. Ние в много подкасти и разговори с... И аз за това така директно говоря, вижте, такива да, неща свободно. Знам, че това, нали, не се нарави на много хора, но точно и с тази идея и аз го направих на предаден тогава. Да. И, нали, защото тръгнах тогава, да кажа, направи се такова събрание, анатемосахме, аз разбрах. И също е този господин, който беше тогава в Българска федерация, ПФС, нали, спорт и младеща, беше като... като шеф на това. Същия тосно се обадих и го поканих да ми гостува. Нали, за да, нали, да види как те не го гледали. Никой не гледал. Чули. То се пише едно стоп приемо в тия, нали, уикенд, микенд, тека да, штороти. Нормално. Такива бяха времената. Това е. И край. И какво да ми погостуваш, нали, на... за малко човека, покани го. Темата, която той представи човека. Всичко окей, докато не пуснахме телефона. Телефоните ни за връзка. Значи, този човек му си справиха косите. Какви бяха бро. А всичко е наготвено. Да питам, нали, понеже този човек е в част, нали, аз си казвам, имитирайки от другата страна, да, представям си. Да. Доценче или професорче, а слушай сега, взел на зал и аз, нали, няма как да се отговори на този въпрос, но звънете преда, втори, трети, 20 въпроса, всичко директно с тази тема. Няма. Да. Взел съм си протеин, аминосин. Да. Всичко се говори за груба, тежка химия. И... Прекъсване за реклами, за тези, които искат да са хелти, представяме ви Ninja Health Grill. Може да се ползва и като air fryer и като стандартен грил. Хубавото е, че може да го ползвате и в домашни условия.
смисъл, самите аромати и газовите, които се отделят, имат леко филтър, който ще ви предпази от това. Специално искам да ви представя термосондата, която си я слагате тук и с това нещо може да следите температурата на месото, което се пече. 100-110 градуса за приготвянето на месото около час-два е много подходяща температура, когато месото е по-сухичко. Съвсем спокойно може да си го приготвите на ерфраера. А сега обратно към видеото. Изкарахме го, както е предаването, нали, така, завуалирах нещата, свърши предаването, карам го пак върху и човек, искам да си извиня, вика, че един човек, аз, темата е, която той си избере, тогава говорихме, нали, за... Да, темата е съвсем друга. Да, въобще, аз, сега няма как да го направиш, но тогава видеокасета се въжаха, да. Пускам някакво стезание, примерно, директно, няма такива права, мрава, всичко... Ще го пробвам да го направя това. Обещавам. Аз ще съм, само аз ще напусна лайф, ще дам телефон за връзка, само за лайфа ще го обява предварително, да видим какво ще стане. Човек, наистина това, ама сега понеже, нали, по... Темата ще е тренировки с ластици, да, ще видим на къде ще изкарам. Само е така, ама хубав такъв маркетинг трябва да направиш това за мен, идея, нали, да значи, да, 25-ти примерно имаш 2-3 седмици, да си направиш шоколад, за да може точно в то. Да. И нямаше как. И он е човек направо. Аз виждам, пич, ето, къде е аз, какво казах. Да. Звъни, вика, а добре, служил съм ти, вика, 10, нали, тестостерона, вика, венозно. Какво да му кажеш на това? Как венозно? Аз викам, как венозно, пич. И той вика, ми така. Ти си роден си, аз викам, за мен е чест, че си говори с неумрял човек. Нали? И от сорта е такива неща, го пита на един същия човек и той направо си не знае какво. И викам, къде казах аз дума за анаболи, за стероиди, за така, за химия, но това е интересува хората. Какво да му кажеш? Точно къде ти го каза. Кажи му по-добре как да го взима, той така ли ще го вземе. А стигне ли се до... Значи, не за мене, питам за един приятел. Да, нали? Да, да, да. И аз закинам от това приятел и той си дава неговите данни. Нали? Да, той, да, да, да. И не, не, ще не така. И си е взел. И ти зарежда. Е, сега какво да му кажеш? Не взимай това, взимай друго. Стига, бе, човек. По-добре да знае. Еми не е ли така? И така. И не мога да се нравиш сега. Но това беше, това ги... нали, аз не ги опрекам. Хората са нормално. Това имат, това знаят, питат. Къде е за окей, къде не е за окей. Истината е, че сега после говори и после не. Да, не, да, не, не, има много вече места за... Но тогава беше така темата бу, нали? Той човек в момент, не, но... в момента е по-лесно да да си вземеш зоб, отколкото да си вземеш биодомат пренос за масата. Мато точно така, аз скоро... По-лесно не можеш да вземеш зоб за маса, отколкото бил домат за маса. Точно така. И бях на едно село на гост, нали хора, значи до толкова сме се отсикнали с гадна храна, че аз там тая хубава храна, къде бях сложили хората, и каме, това нещо не как трябва. Толкова сме отвикнали от истинското нещо, човек. Мирише ти на усо, то си мирише на... Да, да, трябва да си мирише, ама ние, нали, то като пластмаса, като такова, и, нали, ти не го асимилираш, докато не го видиш. И викаш и колко е яко, нали, като отидеш някъде, защото има такова, не, е, Сърбия, месото. На, какво ще ме знаеш? Смятам, има разлика, да, не знам, сигурно подправките са им по-различни. Сигурно, да, защото... и така, и навика точно както викаш ти, ама това... Как бил домата, ще ти изгледа по-скъп от химията, човек. Стига. Как да си вземеш такова? Нали? То е абсурдно. 20 лева ще вземеш за 4 домата. Па за 20 лева си вземеш една кутимна дрен, стига. Е, така да е. Какво? А хората, знаеш, те парите не вземат. Ти го... Еми не, бе, така бе, човек. Тихо го съпоставиш се точно така. 5 биодомата, 20 лева, 5 емполиум на дрен, 25. Еми, дай, 24 си нещо така. Еми, какво ми е това домата? И така, мисъл, всичко е много по-различно.
И Канти, това където го кажа, тия дозировки, това важи за мен. Нали, смисъл, аз съм го на... Дали е станало или не е станало, не го казвам. Казвам ти какво съм взел. Да. За мен не е станало, защото нали, просто за тогава мислейки, че надградих сила, която ми не трябва. За какво ми? Аз не искам да... 263 пъти пълен клек. На моите килограми. На 85 килограма, 260. На 78, на 79. 260 пълен клек. Три пъти. Това беше нещо нормално. Пича с праса 300. Супер. И не се... Не е нещо, което да го казваш, да се хвалиш. Имаш и юнаци. Ма аз за мен 3 седмично съм направил. По принцип, да. Аз го на 6. Значи не сполучливо. После връщам, ти безумия. Как съм се опазил тогава? Не, както и да е. И мисълта, че и тогава съм правил и схеми, заради информацията, която беше оскъдна, което важи до нея, не знаеш. Хората, като им се не говори едно, всичко става като овцете. Махал съм етикети, да не знаят какво взима, на такива нищожни милиграми, такива чудеса съм виждал. Значи това подсъзнателно трябва да знаеш. Помниш ли го Паматон, да, който беше в ни стъклинчишета? Не, това не го помня. 100 таблети, Паматон. Калий, магнезий, натрий. Само, че нямаше, мисля, че нямаше магнезий в него. Мисля, не, натрий нямаш. Натрий, значи, калий, магнезий беше. Значи, да. Нима вкус, нима мирис, защото то са където е ни кръгли, нали, такива филмирани. Да, филм, мисли, беха направо като тебешир. Значи, махаме етикета и с един маркер пише Винстрол таблетки с маркер. И им пич вика, отивам работа на морето, вика барменче, искам, значи, яки пари, нещо се поддържа, вика, взимал ли си? Не, никога нищо. Е, вика, имам точно това нещо за теб. Защото нямам нищо в момента, съм го приготвил това. И, ма вика, малко дебело. Той колко? Там беха марките. Ме викам 200 марки с проблем още. Лев и 70 в аптеката с човек. Ама нали да го разкарам? Да, да. Пък и да, да. Той ментално като да. Е дал пари, знаеш как ще се раздаде. Парата не е проблем, значи тогава чуих това и нормално. И това искам да чуя. Обажа ми се телефон. И ти му кажеш тази цена само за тебе. Цена само за сега. Тебе. Да. Звеним си един месец, вика, пич, не знам какво ми да, уникално искам още едно, ще ми пратиш. Нали, ще дойде, това нямаш таки куриери, човек. И са, тост не е човек, който му каже ли е станал добре или не, но с таки минимални дози, къде ти към то, десрон от 10. Да, пропионат. Той ти вместо лукчета, като нямаха стотинки в аптека, така е думата, човек ми слава. Не сещаш, то 50. Верно, че едно време имаше, имаше така. Имаше. Като нямаше стотинки, имаше на всяка каса, независимо там, в хлебарницата, в това, имаше такива бомбончета, да ги вършиха за една 200. Да, смисъл, една 200. Да. И ти сега с тези пулки от 10 мг. Фърли човек. Ще ти ги върши за хипторецата. Гледам пулки и 200 тинки. А те кутийки е такиви бяха, е така кутийката, по 50 вътре, като патрондаш. Да, сещам, сещам. Така, от 10 и от там един такъв пич, от Перник, сигурно 20 пулки такива му давах. И 3 или 4 шета е бил ново от 2 мг. Пак в изсипани в друго шише, да не знае какво, защото тайната, нали? Да. Това пич, може би след 2-3 месеца, направи ебати видимата разлика само с това нещо на човек. Са, няма да уточнявам колко съм казал през ден ли, през два ли, всеки ден, да. Не може сета, но за... Менете 10 мг пропионат и през ден да слагаш. Те, може би, затова сега всеки слага пропионата всеки ден, човек. Те сега пуснаха пропионат 100 мг и те пак го слагат всеки ден. То няма под 100. Виждал ли си пропионат под 100? И 50 рядко, но
Сега, в днешни времена. Ми, не, може би, не мога ти кажа точно коя марка, примерно. Всичко е 100. Дали е 100 е друг въпрос, но 100 пише на опаковката. Нали, това е само да видиш са таблетка 5 по-масло. Няма под 10. А тогава 10. Единствено, което можеш да видиш, това беше, ма пак много, много трудно се докопаше, Примабулан 25 мг имаше. Няма тя дозировка. Имаше и това на дрова, на полона. 50 мг. Това беха единствено два препарата с таки. Нямаше други мили, таки, които да има 10, прима да пише. Да. 5, не, всичко беше. 2 мг, 2,5, 5. 5 беше върха на... Айсберга. Да. И... като много години си взимат и като виж, прима... показваме някаква програма, ако му написа, я само като вие купиш някакъв препарат, примерно, ципионат. Цена са по 2 грама, бе. Ципионат 250, то няма такова. Над 200 няма. Смисъл. Да, то е 200 по принцип трябва да е. Да, е натат, нали, 200. Ти виж, е натат, примерно 100 или някакви, и ти делиш ли го, попреш мери, а смисъл. Таки бездуми съм виждал, ама ако да кажеш това? Може път да има са, аз не съм експерт, нали? Но някакви неща съм говорил с такива хора, където примерно са били в заводите работи и ми обясняват каква е, нали, технологията. Че в 1000, нали, 1 милилитър зададено нещо не може да се сложи повече от определена няма концентрация. Как да го нап... Да. Или не мога го изтегли. Почна да кристализира. Да, и то много е сложно. Но той какво, те това са му казали, това взима. На кой се получава, кой не. А чудото растежния хормон? Трудно... Лично мое мнение ли? Да. Нищо не става това препарат. Казвам ти. Е, така за... Как бе, сега ще взема за лятото, ще изчистя тук. Е, значи, бе писал, съм си поръчал. Да. Нали, но... Може би помага, но... Няма, видимо, нищо не мога да виж. Независимо какви дозировки, виждал съм всичко, човек. Така всичко, повярвам. Такива неща съм виждал. Една идея седи по гумен, така да кажеш, като между пластмаса и гума. Знаете, кой го изпреса? 20 дни същи. За съм, нали, защото те са много модерни тия анти-ейдж програми вече. Да. И с вливания там един път месечно влеят аминоплазма. Влеят му там малко тестостерон. Те глутатион и... слагат антиоксиданти над... Да, но това е един път месечно. Да. Има взима $2000 за това нещо. Примерно. Са, той човек... И това си го слага към тия неща. Окей. Но... Значи, смисъл... Да направиш мускулатура с това, малко, нали? Да. Ти една пари пък, после слага колко искаш от това. Но така от нулата само с това, аз съм виждал такъв, не знам, може би ти може да си виждал, аз. В смисъл, то пак... Някой казва, трудно. Чакай, знаеш какъв хит са ми казвали. Вика, не само вика, че му порасна коса, ми му потъмня косата. Значи наистина, виждал съм така по кожата, така, нали нещо, но за, горе за мускулатурата, аз лично... Не знам, може би работи. Нали, ама да станеш с това. Ти ставаш як и вече го... Понеже знаеш, че всички взимат, нали, форма. За мен е окей, като направиш някакви години, да си го взимаш поддържащо, но не да казваш, че нали, всичко на... Защото взимам, нали? Хормон. Хормонът е виж пилотаж. Те вече се хвалят, нали? В смисъл не говорят състезатели за... Обикновени спортуващи хора. Еми да, значи човека си е заможен сега. Да. Сега взима, взял съм си 10 писал, брал. Ти сега не знам дали си чувал какво става в... Защото по Турция да полудяха да ходят. Ама тя е Европа и тя се отвори. За кое? За генотропина, например. Да. Генотропина, да. И там е, цената, защото страшно. Е по-ниска, защото е извън Европейски съюз. Самия Pfizer. Почнаха, те го развалиха там. Така ли? Камиони, човек. Германци, италианци, испанци, защото ние, понеже ние къде, но уния. И което за нас, това е за тех. А там, знаеш, че ще кажа тук наскоро, с връзки, понеже ми се най-интересно на жена ми, на най-добрата приятелка, живе в Норвегия. Викам, я виж там, нобитропинчето. Как?
Какъв е случая с него? По каса, в смисъл изписано там, ма плаща сигурно. За връзки. Е 900 евро. Една писалка. Евентуално, ако може, и това не за месец, един път, one time. Така че не си представиш Генотропина, че е някакво ебати underground на фона на тия неща, смисъл. Таки са цените. Навънка ужасяваш. Не, но той тук последно Генотропина беше пуснаха флакони с електронна писалка, беше към 600 лева. Да, не става просто и наистина. Самия препарат няма как да е ефтин. Самата субстанция е много скъпа и за да вземеш нещо. Са, те пък и много хора по тази колеги. Добре ли ма китайските шишенца? Онлайн търговията? Ми, как попаднеш сад? В смисъл, оцелваш първата партия, добра, втората, няма никой, примерно. Са, ти това няма как да го знаеш. То за това е underground. Но китайците, по принцип, моето виждане, поспряха. Потрудно се ме. Повечето индийско са, където намираш. Този, който прави да, това да, нещо, да. Играе с индийски субстанции, защото китайците много димиха лево и много дебело стана там при тях. Дори да. От това, където го служим са. За нас, които вземеш там при 5-6, не е проблем, но за 1000-2000 да, е проблем. И ти не ти свалят както беше да вземеш повече по-малко, а обратното. Защото гарантира за, не, за, за това, което ти даде. Абе, много, много хляб има, в смисъл, продава се, но тук, нали знаеш, във всичко, дали ще е земеделец, дали ще е производител на нещо. Давам ти примера с кафтете, кебабчета в суров вид по големите, супермаркет. Да, големите тия маркети, от брутални, нали примерно. Конско, налителешко. Сега не мога хапнеш това нещо. Направиха бума една-две години, тук типично за нас, за всеха сега. А искаш да кажеш, сега динаха цените. Колкото си по-актуален, толкова повече не ти занимава. Защото днеска съм с 10 човек, отриха си с 100 и нали се, че няма как да ги вметнеш да. И почваш да ги претупваш. То това е за всичко. Като се разраса, говоря за по-таки неща, като се консумират. Дали ще е химия, дали ще е ядене, дали ще е... Просто аз направо съм удивен как. Може би многото, много те кара... Не знам, това е моето лично мнение. Как виждаш фитнес индустрията? Говоря за фитнес индустрията, не за бодибилдинга в бъдеще. Аз като гледам и затова не случайно толкова много се отварят. Просто... Добро бъдеще давам, в смисъл, че да. Колкото има повече. Има перспектива. Има, да. И това е много добре, нали, за, поне за таки наблюдавам хора вече, които просто да правят нещо, да се поддържат, предпочита да, да влезне в фитнес. Останаха достъпни. Може би единствено, че са толкова много, примерно, защото са адски много, но пък да е удобно на човека, може би, от тази гледна точка не става просто. Но тук вече е много вързано, като цяло. Нали, всеки ходи с кола, с такова, къде е парки, едно друго. Това е такъв проблем, страшен заговор за София, нали са. За другите градове, не знам какво ще е, но... Няма град, който да няма, аз вече... Как дори... виждаш онлайн работата с клиенти, смисъл такъв, че не говори пак за състезатели, а за... Еми аз за това ще говоря, за състезатели, за мен е малко... Аз ако, нали, сега, ако съм принос тезато и онлайн да ме тренира някой, няма да дам тия пари, как ми си искат. И естествено, в Technomix може да намерите най-добри почистващи машини, фирмата Dyson, сайта technomix.bg. Това беше прекъсване за реклами, а сега се връщаме към видеото. Това е моето лично мнение. Да. Ако този човек не ме види, и не вижда какво случва с мене. Само за зимето да си плащ. А, много си го правя. Не казвам, че е лошо, но аз лично би го направил. Аз се доверя на теб, ама как само по видеочат един път на два месеца и да ми кажеш, че това е окей и не е, то някак си... Да. Лошо се тезателно. Да. Иначе, окей, няма как. Не мога да избягаш това нещо. Всичко така го прави.
вече виж, събиране, конференции, всичко е онлайн. Няма време за да. При тези технологии. Няма как. Но, но лично отговора ти е така да даваш някакви безумни пари, защото еди кой си такой и... Нали? Не знам, трябва да... Може би има резон. Но за, нали, за това име, за което преодържам, искаш Рони Колман да ти е треньор, той ще... Няма значение в постояние. Той заради името, да, да, да. За да ти обърна внимание, но те пък хора, точно това къде говорим, не е обръщан на всеки внимание. В смисъл, независимо, че никой не бяга от парите. Да. Все пак, ти си плащаш нещо много дебело, за да имаш някакво развитие и няма как да не те наблюдават. Тук така онлайн малко е... А, според мен те големите треньори малко се избират и с кой да работят, за да може да се запазят името, защото... Да, ти беше няма. Той трябва да е генетик, парено говоря състезател, за да наистина да има прогрес и да кажете, той, той си е легенда, нали, който го вземе. Ти беше ти казва точно неща, няма да се фане с човек от 0 на 0. Кай, че една при малко потренира и пак това ми се бъде примерно. Нещото. Но то пак е вързано в тематиката, нали? Защото са, ако се свържа с тебе, ама аз съм винаги трети, утрима трети, и са, ти ако искаш да ме взем, явно има нещо в мене, че примерно 10 години изим, все съм трети, значи нещо не е окей, ти няма да ме вземеш, не защото, да. Значи всичко съм направил през тия 10. И така сигурно. Нали, пресам, но пък и е окей, нали. Какво беше? Има пари, може да си го позволя. Мислиш ли, че все още... То е ясно, че всеки търси тайната, но... Има ли тайна в успеха специално в бодибилдинга? И то на смисъл на професионално ниво? Или това, което се показва наистина по... Вече по медиите, по Инстаграм, по... Всички състезатели, нали, са активни в социалните мрежи, показват и тренировки, и хранене. Има ли някаква тайна, която не споделя? Ами, тя е много гадна тая тайна. В смисъл, няма тайна. Просто му кажеш на някой, че толкова време ще ти трябва, убива всичко детско в него. Той е искал, той и днес. Днес за лято, той го е чука на вратата, отделил съм 2 месеца, трябва. Как да му обясним? Това е... Това успех е вързан с... Много труд, много неща, които на такъв, който иска да го почне, ако го кажеш, ти ще го... Откажеш. Да. И трябва да се научи да им говориш това, което иска да чуят. За съжаление. Значи, за да си добър онлайн треньор, трябва да се научиш да говориш това, което иска да чуят от среща. Еми да, защото той ще... Нали, и не това... само онлайн треньор, да, като цяло. Да. И как... търговец. Еми, и дори да, да си търговец. Да. И дрехи да продаваш и каквото и да е. Просто трябва да много добре си бораеш с думите и да търпиш всякакви щуроти на всякакви хора, на кой... Всичко. Просто това е страшна работа. Нали, нашата професия, където сме работим с хора, са не е да го викаш и от кого са, нали? Но таки чудеса чуваш, че то... Аз свикнах така и въобще при много се тормозих така. А не ти казах, еди, какво си я правиш? Нали? Но все това, в момента, като се обърна, той прави друго. Нали? Да. Смисъл, нали, то не е въпрос. Гора ти, нали, штуро ти, да. Най-малките неща. И аз викам, значи имаме, само като чу, имаме, не, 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 имаш, викам. Имаме, ти имаш 3 месеца, аз нямам. Имаме, вика, 3 месеца и викам, не, не, че, смисъл, какво му кажеш? Ама преди казвам, викам, да, имаме, да. Сега се съгласявам. Еми, взел си отпуск. 30 дена вече. Взел си отпуск, сега е момента. И аз. За апартамента. Взел си отпуска 30 дни, за да влезе във форма. Да, защото ще ходи на Малдивите. Близките 10 години. Ходи на Малдивите да се снима. Пример. Така е думата. С нея. Или... С нея. С нея, с него. Вече тук. С нея, с нея. Както и да е въпросът, че все още ги има тия неща и са, като е за, нали, но пък има и друг момент, има хора наистина, идва за се разтовари, такова, не иска никога да му досажа и
всеки втори е пич, това не го правиш. Не те е питал човек, хости го. Той си блужда, въобще не знае какво прави. Има разтоварва се от ежедневието. Знаеш как помага това нещо. Да, но пък докато се разтоварваш, да не си направиш някоя контузия, че и това го има. Е, да, да. Сега не говоря за таки са. Виж, че някой ще направи беля, отивам винаги му казвам. Внимай, нали, му казвам. Но по-рядко са. Имал ли си тежки контузии в фитнес зала? Никога. Никога. Сега, ще излъжа вече много, при 2 години. Загрят. С един малък ост. Крив. 10 кг. Лягам за френско. Само пусна штангата и седя. Рук! Нещо измато. И не го казвам като, защото вече нито стезавам, нито... Да. Не, просто се подържам с лоста, човек. Хубаво загрят, след 40 минути, аз смисъл, аз, понеже... Но какво разкъса трицепс? Ами, да, нещо, разкъса да. Се бая, нали, там, около трицепса, нали, не се събра, но просто обяснявам, че да, много добро загряване, затова, като казвам, ако много хубаво трябва да загряш, така е, но това не е казвам, нещо, че което... Свърши, да. Може би ми е дошло времето. Да. Не си стар, амортизиран си. Да. Нормално. Аз повече от 80 кг съм слоя на тези години. Прием. Това ми е било топ. Днес ще сложи 80. За клекане. Да. Вика, имаше кола за клекане. За клекане? Да. Че клекам, вика. Клекай. Общо за така и... И сега за мен е кардио приоритет. Правя 50 минути всеки ден в аргометър и ако намеря силите, правя 2-3 упражнения. Това ми е в момента ежедневно. 50 минути кардио всеки ден? Да, всеки ден 50 минути карам колело, така да си направя 25-26 км. Не знам, ама така, колело си... на велоаргометър? Велоаргометър, да. Да. Не, навънка не. И после си правиш... 2-3 упражнения. Таки по 3-4, това ми е ежедневието в момента. В смисъл, това ми е поддържа. Да. С клиенти работиш? Да, с клиенти си работя. Винаги. И продължавам да си работя. Това си ми е професията. Едно и също място. Към още ли са ми да кажа? Там ми се пише на така думата. В смисъл, че... Славия Спортес. Славия Спортес, там съм си. И... Но пак така, чат пак пообикалям, нали? Няма много време вече за тия неща обикаля, защото всичко е вързано с Софията. Стана малка за всички ни и от точка А до точка Б знаеш какъв проблем е. На тебе няма да ти казвам, защото е така. Ами, поговорихме, си разказахме да, доста неща, се поделихме. Много ще има... да видя такова лайф. Нали? На камп, аз обещах, обещано. Така че ще го организираме тук. Между другото, без само, но колко тренировки ти видях таки са. Наистина, даже съм направил копи песни някои по упражнения. Супер. Наистина страхотно се получава. Преди, трябва да искрен, казвам ти много. Аки сте педалски работи, сега тук някакви ластици, някакви неща, викам. Казвам ти, това са си мои думи. Да, бе. Казвам ти, докато не направих някои неща, така да промя или да ги дам, вършам си думите с... Нали, имам смелостта да кажа, че съм говорил страшни тъпоти. Защото наистина са окей. Виж сега, искам да ти кажа, че аз съм... Всеки му се е налагал да прави какво ли не, да изкарва пари. Преди да завърша фармацевтичен факултет, естествено работих нощни смени и ми предложиха да водя и групови тренировки. Зала за групови тренировки с тежести. Какви са те тежести? Стила се казва Body Pump. Не знам дали си го чувал. То го има от много време. Едни лошчета алуминиеви с едни дискчета по, с пясък по 2 кг и половина, 5 там до, до 6. Гледам ги, те са газурчат нещо там. Повдигат някакви смешни упражнения. Правят къде ги могат, къде не. Каква е тая смешка? Аз тук дигам по 200 кила тяга, чукчета, 180, лежанки, клекове, глупост. Към, какви сте 30 кг тук, човек?
пробвах, в смисъл почнах, нали, да, ще се обучавам. Не, ти целият си в мускулна треска. Точно ти така. Правиш цяло тяло. Не това, което виждаш. Да. Просто трябва да го направиш, да, за да кажеш нещо. Защото, да, нали, нас, при нас също, което аз си видим, нали, една педалска работа, едно от друго. Никога не съм правил, никога, да, съм и вече давам мнение. Но тук разликата е, че аз не ползвам ластиците, само ластици като тренировка в комбинация с тежестите. Да. И аз тук вече нещата стават... Да. В смисъл, не конкретизирам. Да. Нали, нали, като, това е като... Знаеш, виж някой на степен много време и ами, това е на болен ти пример. Да. Същата, да, работа, но мене ти чекиджийски неща, това мина директ, без никога да съм пробвал, да съм виждал и сега вършам си думите назад, но не сме устали да го кажа и наистина е окей. Да. Всички ти неща, защото знаеш, той нашия спорт няма как да откриеш нещо топо да вода. Малко нещо, така да привържиш. Да, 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 да. Нищо общо няма. Да, съвсем друга тренировка, да, и наистина страхотно. Да. И за мен ти си иноватора на това нещо, наистина, защото аз не съм ял друг, може да имам, но съм, да, прескачал съм. Да. А тук съм се заглезил и съм гледал и викам, браво, е, пробвах, или показвам, страхотно, много добре. Супер, много идеално. Сладно. И затова и стана толкова масло и наистина е окей. Много по-различно. Да, да. Много. И който не е пробвал, да пробва преди да каже нещото. Супер, много ти благодаря, не, за това. В смисъл, аз го правя не че толкова, нали, да се покаже, че кой знае какво съм открил, а наистина хора, които имат ограничения в движенията, контузии, така да се каже, с, по този начин с различни различни акценти на различното движение, да, могат да тренират адекватно почти по същия начин, по който се тренирали до сега. Дори, нали, махваме това с ограниченията и с това, но най-вече то всичките уреди са измислени за хора с проблеми. Да, няма уред, който, да, всичко е копирано и е сложено. Нали, нашия спорт го е взимство, защото нашия спорт е било, нали, със свободни тежести. Това е. Да. И тия машини са точно, нали, защото не мога да правиш лежанка, трябва, да, да, да си легнал, трябва да си седнал, трябва да си... Такъв фъгъл път, такъв вече път. Вече зависи какви, да, толкова много модерни неща стават. Та едната ръка, път другата има разлика. Това е страхотно, нали, защото за мен, за да останеш толкова много време да тренираш едно, трябва да си някакъв супер дебил, за да не експериментираш нищо. Да. Защото не знаеш, днес какво е? 8 март, крака правим, нали, сряда това. Трябва да се разчупа, трябва да се, да, презати. И то, това ти кара, не знаеш каквото очаква. Да, няма, да, да, няма го живеца, да, да, да. Знаеш, ден с ден си приличи. Само едно нещо е такова, да обърнеш и получаваш една страхотно такова преживяване. И не си имал треска на ушите. Е, така е, така. Страхотно, страхотно. Това с власти, всеки таки неща. Трябва да се експериментира. Продължаваме да се учим. Много ясно, така. И затова те, медиите в това отношение са страхотно. За всичко. А вече, нали... За тия неща е добре и нека ги има и се радвам така. Супер, много ти благодаря. Моля. Само да споделя отново, сме обещали, Петре, слушай, за тебе го казвам, правиме лайв, даваме телефон за жива връзка и се включват хората по телефона. Определяме дата, ще видим кой номер ще дадем телефонен. Некой сигурно ще е жертва. Твоя, да знаеш. Някой трябва да се жертва или трябва да вземете един такъв за импулс. Да, за да, един импулс, ще вземе на карта и ще включим. Така че да знаеш какво имаме да организираме. Правиме копия на предаването на медик. Аз съм първи, който се включи, защото това нещо излиза. Коминг, сунта, да, да, да. Като, нали, боксов, правим да една реклама 3 седмици и пускаме предаване на лайв. Да, много се радвам, че след този подкаст много добре. Супер, да, радвам се. Много се радвам. Живи и здрави, пак да се живи и здрави ти да си. А който иска да го намери, Недик, ще оставим, да, социалните мрежи под видеото. Иначе той е в Славия Спортес. Там ако отидете и питате, няма кой да ви каже... Да, и няма кой да върна. Да. Поне ще му отговоря. Супер. Ако е нещо. Да. Чао, благодарим за вниманието.